Здравей! Какво става, хора? Аз съм Ексекс Паяк. И не... Сега ще снимам на Майнкрафт. Както винаги! Да, както винаги. Давай, сега ще го наръгам. Кой е на Апокалипсис? Аз си позная? Гледайте ми секси скино. Така... О! Скатнали близ. Чекай, де е тъган? Сега... Марко, де е тъган? Това го искам. Сега ще Ти ще ви... бъдеш бегач, аз ще бъда убиеца. Ще известя Не, аз времето искам да съм убиеца. Не! за чакането. Така, извинете за забавянето, сега влизам във вратата за... Какво е? Ми, човек искам да дай. Сега ще бия един. В една стая. Хайде, Ники. Не. Децата. Вижте колко ще ви. Не съм си готова, брат. Сега видя колко остана си. Не ми така. Така. Аз сега съм върху мястото си. Тя моя яко. Айде първо Никито да не бъде убиеца. Сега. Убиеца? Да чакаме. Може да пуснат. Да изчакаме. Не си е пуснал лана. Мащо? Това се е мой. Пусни своя лан тогава. Той ми е пуснат. Пусни си интернет, бе. Тръгнах ти. Чакай с интернет на играта. Възляза. Като имаш телефон, сега ще напиша. Знам къде е. Значи просто няма. Извинявайте хора, че загубих, ама все пак ми вижте секунди. Не си секси, не, даже не. Добре, този път ми да бъда бягаш, защото съм по-добър. Айде, слушай, Митко. Аз вече половин час се чакам. Не знам децак. Има някакви там величината. Аз Ти какво ще си, бе? аз съм убиец. Аз не знам къде съм. Аз знам къде. Не знам само. Ето. Ето. Там е. Който е убиец? Който е ранър? Айде, аз ще съм убиец тогава. Аз съм убиец, съжалявам. Добре, тогава ние сме ранъри. Ако искаш, мога да отида при Митака. Не, аз искам да съм смешно. Не, трябва да има само един бегач. Чакай сега, какво трябва? Той бе. Закъсня, Ники. Ники, тук съм. Цъкай бутона. О, да. Аз минах! Я! Супер! Така, пала, пак. О, двама бягаш, ти това вече е странно. О, това вече ловко. Куда да пред мен, черви? Не знаеш, че пак мога мина? Там. Така приплюсне, или как? Давай сега пак. Аз съм майцо в убит. Ники, върши се назад, бе. Майстор в трите. О, Успях. имаме да. Аз съм майстор, бе, човек. Почаква. Просто, без... Ще мина? Таван. О, не. Направи го за мен, моля те, приятелю. Направи го за мен. Беше най-якото нещо, което съм виждал. Няма и да минеш. Аз минавам като най-голямото. Като най-голямото про. Да, ама не си. О, да. О, да, вече близко.
Сериозно ли? Ники, ти само един опит имаш, докато не умрат си двамата. Само един опит имаш, не трябва да... Ай, паднахме още малко. Не. Добре, сега минавам го, човек. Activate bridge. What bridge, бе? Няма bridge. Ти бе го, човек. Натискам се, Минавайте, натискам бутона. тапаци. Натискам бутона, нищо няма. Просто минавайте. Намислил съм нещо, така че минавайте, ако искате. А те знам, ако не сте страхливци. Не трябва. Тук има нещо. Да не са невидими блокове. Да, не са. Fuck you! Хайде, минавай. Дай! Мите, дай ми няколко блокове. Като ги... Минах, това Ники. Минавай тогава. Напред. Явно с това бридж, той мост, би трябвало да е такъв. Ники, имаш само един опит да не убиеш. В смисъл, един от нас. За какво си го развалил, бе, Дени? Да съм развалил, бе. Аз натиснах само един бутон просто. И нищо не стана. Нищо не съм правил друго. И как го минал ти? Елате ми черви. Като цъкнеш, колкото тук се появяваше нещо. Май, колко съм гладен. Ники, място тук минавам. Минавай тогава. Опа, Добре, че те осмелих да минеш оттам. Ай, къде е every Пазете се. Мите, Оп. О, да, секси дай скин. бързо! Нямаш секси скин, престани. Знам. Геймплей! Минава! Геймплей минава! Майка си бива. Аз вече мина. Къде си минал? О, не! Битека беги казал глупост. Само един път! Червена Ники, можеш точка. само един път да ни убиеш, ей това е! Знам, ама Само ай това. Ники, можеш само един път. Знам. Не, убива... Ники, можеш само един път да натиснеш бутона. Знам. Ми тогава, щом знаеш. Добре, това изглежда. О, Дени. И сега само един път има? Ай, Не, няма пила само един път. има! Колкото иска. Не, няма. Колкото иска. Целта му да ни спре. Няма лимит. Включвай, Ники! Включвай! Включвай без обак! Как така? Мисля, ускочих като... О, ес. Да? Ники, само един път имаш право. Няма един път, колкото иска. Има, аз го знам, аз съм играл такива игри. Има само един път да натиска бутона. Не, колкото иска. Не, Бе, човек, това е тъпо. не Само е един тъпо, път. не е тъпо. Даже Тъпо е, много е тъпо. не е тъпо. Аз го Е, знам. тук не е така. Еми тук и също е така. Аз да не мислиш, че не гледах правилата. Качвайте се, де. И какво като... Имам броня, гърите. Ай, не ти ли омръзна да умираш само? Кой е на мене? Ми да. Тя по-интересно. Не е интересно. Ти имаш лица. Защо не я махнеш? Що сега? Никито ли ги подготви тия работи? А? Никито ли ги сложи тия работи? Но те сега ще го издадат. Не мисля. Не, умрях какво? Как глупаво трябва? Митята, ще ми дадеш ли на мен кирка? Няма. Ми човек, просто не бях подготвен да идвам. Айде, чакай ме. Аз съм... Не, аз бягам. Чек, Ако ме стигнеш. половин чак ще влезем. Сещам го. Не. Митя, дай ми кирка, елай. Ако умреш, дай Това вече започва да става досадно. Ще остая тук. Гледайте ми та, гледайте Diamond, човека. И колко ти имаш диаманти? Така. Това е читване. А това е игра без читване. Не, там си имаше, там горе си има съдък. Я велите.
Ники, Мите, ще не махнеш зомбитата, бе? Не, Какво е това сега? така се презагаждаме. Какво е това? Аз не виждам никакъв чест. Е, там горе чак на... Reset the map. Добре. Но знаете, че аз съм будила за битка. Ама ти не можеш да се бие с нас. Мога. Не можеш? Никито не може, нали? Той може само да ни пуска капаните. Нали, Мите? Да. Да. Не мога Може да само се... да ни пускаш капаните. Напротив, мога. Защо мислите, че има стълби до там? Мои стълби до там. Да, Ники, можеш. Не, той не може да бие оттам. Ама, само на последното. Това, където трябва да се катерам. С скокове само там може да ни бие. Кажете чао. И чакай. Дени. Бай. Чек, просто ми дай няколко блока от това. В смисъл да ги минем без такова. Айде дай няколко блока, бе. Просто да го минем и така. В смисъл, защото е глупаво и така. Но ще аз паднах сега. Идвай. Ако умреш, ми даш някакви блокове. Добре. Ето, и чек няма чест в началото на мапа. Не в началото, в края. Чакай, map, Detron, created by me. Play in survival, don't break box, subscribe to Dan TDM. Не си помагай с блоките, означава. Не, говори да не чупим блокове. Казва don't break. Светкавица ме уби. Слушайте, хора, няма да правя доста дълъг крип. Така че, бай. И се пазете от спайците вътре